Здравейте! Аз съм Жени и днес ще си говорим за серклаж по спешност 21 седмица, или по-скоро аз ще ви разкажа каква беше моята история с серклажа, защо се стигна до тук и какво се случи след това. Ако ви е интересно, станете и гледайте. Съм бременна за втори път и за втори път бременността ми протича в Англия. Но за да ви въведа по-добре в цялата ситуация и в контекста й, ще ви върна доста по-назад във времето, 4 години по-назад, когато забременях за втори път, и след това ще ви обясня защо. Така, моята първа бременност протече много добре, без абсолютно никакви усложнения, без абсолютно никакви здравословни проблеми. Беше една изцяло нормална бременност, чувствах се аз лично много добре, през цялата си бременност активна, беше супер, но за жалост раждането не мога да споделя същият положителен опит. То всъщност започна много добре, започна нормално. Вие знаете, може би някои от вас знаят, а други не, че в Англия не можеш да си избираш дали да родиш нормално или със секцио, освен ако няма някаква здравословна причина и някакъв проблем, който да изиска раждането чрез секцио. В моя случай нямаше. Също така, това си беше и моето желание още от много преди това, аз да родя нормално и без упойка, напълно естествено. Така и тръгнаха нещата, те тръгнаха и много да се случват много бързо, но за щастие не се развиха толкова добре, колкото всички си мислехме, че ще се развият. Та след всички болки на раждането, след 2 часа и почти половина същинско раждане, т.е. напъване, се наложи да се стигне, поради някои усложнения, се наложи да се стигне до спешно секцио, но няма да навлизам в подробности. Ако ви интересува какво представлява раждането в Англия, какво представлява секциото, спешното секцио в Англия и възстановяването след това, аз на драго сърце ще разкажа тази моя история, но да преминем към сегашната ми бременност и положението ми в момента. Първо ще ви кажа какво ми се случи по време на втората ми фетална морфология и каква диагноза ми поставиха тогава. На втората ми фетална морфология откриха, по чиста случайност или не, откриха, че шийката на матката ми е изключително къса. И ми поставиха диагнозата къса шийка на матката. Защо ви разказвам и ви връщам в моята първа бременност? Защото причините за скъсена шийка на матката могат да бъдат няколко, но може и да няма видима такава причина. Една от причините може да бъде някаква интервенция на самата матка назад във времето. Може да бъде също така спонтанен аборт на жената в по-напреднала бременност. Може да бъде хормонален проблем, може да бъде чисто генетичен проблем. Някои лекари дават спешното секцио като причина, като възможна причина за последствие скъсяване на шийката на матката. Дали в моя случай това е довело до сегашното ми състояние, за съжаление никой не може да ми каже, но и към днешна дата това няма кой знае какво значение. Друго нещо много важно, което ще е добре да спомена, е, че, както много от вас може би знаят, шийката на матката тук в Англия не се следи, освен ако няма някаква причина за следенето й. Както вече споменах, причините, кои могат да бъдат, ако няма такава на лице, то тя не се следи. При една нормална бременност, каквато беше моята, не я следят. За съжаление знам, че в много други държави това не се прави, както и в България. Много от болниците и лекарите не го правят. Това го казвам наистина огромно съжаление, защото
много голям процент от спонтанните аборти в късна бременност се дължат именно на този факт на скъсена шийка на матката или а, неспособност на матката да задържи плода, отслабени стени и така нататък. Така че ако това се промени, започне да се следи при абсолютно всяка бременност, ще се намали значително процента на тези спонтанни аборти, които за съжаление водят до нещастен край. Сега ще ви разкажа малко за моята втора бременност, как започна, как протече и как се случи така, че да ми открият и поставят тази диагноза. Моята втора бременност се случи много бързо, в началото на предходната година или януари 2024. Аз и моят съпруг решихме да започнем да правим опити за второ бебче. Ние имаме едно момченце, което скоро ще навърши 4 годинки и решихме, че е подходящ момент, дошло му е времето за второ детенце. И двамата много искахме да имаме поне 2 деца. Започнахме с опитите и още в края на февруари аз видях 2 чертички положителни на теста за бременност. Изключителна радост ме обзе, естествено и него. Но за жалост толкова бързо и приключи, защото в 6-та седмица аз получих зацапване, което продължи на следващия ден и вече на 3-тия ден направо си ми дойде цикъла. Още по-голямо беше съжалението и огорчението ми, защото, както много от вас знаят, тези, които не знаят, тук в Англия, когато видиш положителен тест за бременност, когато ти закъсне месечният цикъл, се обаждаш в антинатал департмента на болницата, която си избрал или най-близката от теб, без значение, и там те регистрират в екип на акушерки. Тоест акушерки ти следят цялата бременност от началото до края, докато в България нещата стоят по по-различен начин. Аз им се обадих в, може би, предната седмица, няколко дни след като не ми дойде цикъла и си направих повторен или по третен тест за бременност, вече не помня. И се регистрирах. Но за огромно съжаление, само седмица по-късно трябваше да им звъна отново и да им кажа, че вече не съм бременна. Можете да си представите какво изпитвах в този момент. Но това така или иначе вече зад гърба ми. Няма да се връщам натам, преживях го по някакъв начин. Само аз знам как. Само една майка, която го е преживявала, за съжаление, може да ме разбере. Пардон. Така, както казах вече, това няма значение. Зад гърба ми е. С опитите продължихме през юли месец, когато отново нещата се случиха от първия път. Така, моята бременност започна, следението на бременността ми започна. Аз този път изпитвах някакси вътрешно, бях убедена, че този път ще се случи бременността, че бебчето ще се задържи, бременността ще се продължи. Вярвах го искрено, въпреки цялото притеснение, което ме обземаше заради предходната случка, заради спонтанния аборт. Това може би е неизбежно, но се опитвах да съм положително настроена. Бременността ми си продължи, всички подробности около регистрирането в болницата, първите прегледи, всичко това е премина нормално, докато не се стигна до 16-та седмица от моята бременност. Стигаме до 16-та седмица, в която аз имах зацапване. Преди това пропуснах да ви кажа, че отново към 5-6 седмица, точно около датата, в която трябваше да ми дойде следващият цикъл, аз имах зацапване. То беше съвсем леко бледо-розово, само на тоалетната хартия, след като съм била по малка нужда. Запазих самообладание, защото знам, че това може да е съвсем нормално нещо от самото имплантиране на ембриона. Така реших да погледна на нещата, за да не се паникосвам допълнително. На следващия ден такова зацапване нямаше, аз се успокоих, така бременността се продължи. До 16-та седмица, когато отново имах зацапване, този път се притесних, защото вече седмицата е по-късна. Не е нормално да имам такова зацапване. Да, може да се случи, но не е нормално. Зацапването отново беше веднъж. Отново се успокоих, но за жалост за следващата седмица отново имах зацапване.
Този път обаче то беше малко повече от предишните пъти и продължи на следващия ден. Веднага звъннах на номера, който е достъпен за всички бременни, които са влезли в 16-та седмица, който те свързва директно с акушерка. Мен ме извикаха директно в болницата на преглед. Отидох на преглед веднага. Още след 1 час бях там. Прегледаме една сестра, акушерка. И малко ме озадачи, защото много бързо ме прегледа, т.е. прегледаме вътрешно и още докато видя и каза, да, аз виждам за какво стана въпрос, няма нищо притеснително, това е много често срещано, нали? И ме обясни, че се получава заради хормоните и както матката е в такава форма, леко се разширява и това може да доведе до някакво течение, такова розовеникаво. Каза ми, че няма нищо страшно, да си ходя вкъщи. За щастие, зацапването спря още същия ден и аз се прибрах вкъщи. И така дойде време за моята втора фетална морфология, която по принцип трябваше да бъде в 20-та седмица, но ми отложиха часа. Със сигурност вярвам, че е било с причина. Убедена съм в това. Нищо не се случва просто така случайно. С причина си беше, както и да е, божа работа. 21-та седмица отидох на втората фетална морфология и прегледа започна съвсем нормално. Лекарката първо прегледа бебчето, дали всичко е добре с него, как се развива. Каза, че бебчето се развива добре, всичко е наред, отлично, страхотно, чудесно. След това каза, сега е време да прегледаме теб, плацентата, околоплодните води и така нататък. Започна моят преглед и тя така притихна, усети се, че има нещо и ме попита, може ли имаш ли нещо против да те прегледам вътрешно? Аз казах, не, разбира се, че нямам, може. Прегледаме вътрешно и ми каза, че тя вижда много къса шийка на матката и я измерва 0,9 мм. Което е изключително късо не само за седмицата, в която се намирам, а по принцип за цялата бременност 0,9 мм това е изключително късо. Каза, че за щастие обаче тя е затворена. И ме изпрати веднага за второ мнение при втори лекар. Прегледаха ме още веднъж, но лекарката, която ме преглеждаше, ме прегледа ръчно, т.е. не на машина, а ръчно. И потвърди диагнозата скъсена шийка на матката и просто ме въведе в това какво ме очаква и какви са ми опциите при наличието на такава диагноза. Обясни ми, че лечението ми може да продължи по два начина, или медикаментозно с приемане на прогестерон, или чрез серклаж. И ме посъветва, каза ми, че е по-добре да се направи серклаж, защото има по-голям шанс нещата да се задържат и да си имам едно здраво бебче. Така, остави ми малко време да размисля и ми каза, че ме води при още един лекар за трето мнение и той потвърди за трети път тази диагноза и каза, че той лично измерва шийката ми между 1 и 1,3 см, което нямаше абсолютно никакво значение дали е 0,9, 1 или 1,3. Във всички положения шийката ми е изключително къса. Тук вече въобще не ставаше и дума за медикаментозно лечение. Директно ми казаха, че ме настаняват в болница и трябва да изчакам, за да ми се направи процедурата серклаж. И така, вече сме следващата сутрин, когато ми казаха, че аз мога само да закусвам и то нещо съвсем леко, защото между последното хранене и серклаж трябва да има поне 5 часа, в които да не си консумирал храна. Много малко, дори почти никакви течности също не трябва да се пият. И моето чакане продължи. Към 4 часа ме извикаха отново в операционна да се подготвя. В операционна ме чакаха отново двама анестезиолози.
И те започнаха същата процедура по слагане на обуката и на самата опойка. Поставиха ми опойката и след това имаше един период на изчакване, за да видят, да проверят дали ще ме хване опойката напълно и няма да усещам нищо. За щастие мен ме хвана опойката, нямаше абсолютно никакъв проблем с това. След това дойде един лекар, който трябваше да извърши самата интервенция и един асистент, който да му помага. А в залата, освен двамата анестезиолози, лекаря и асистента, имаше още няколко акушерки, които асистираха по някакъв начин. И така започна процедурата. Какво представлява серклаж? Серклаж е зашиване на матката, което не е същинско зашиване, а е поставяне на конец или по-скоро увиване на конец около самата шийка, и пристягане, за да може да се стегне тя и да не се отваря и да се избегне това бързо скъсяване, което може да настъпи в последствие. Процедурата самата трае 20 на минути, като цялата интервенция с поставянето на опойката, изчакването, операцията трае около 1 час. При мен в случая беше 1 час. След като ме зашиха, лекарката дойде при мен и ми каза, че операцията е преминала успешно и че шийката ми е била отворена. Да ме увери, че всичко е наред и може само да стискаме палци да продължи така. След това ме качиха в реанимация, където трябваше да постоя няколко часа и после ме свалиха в стаята, в която си бях настанена. Сестри идваха през около 2 часа на проверка да ми измерят температурата, кръвното налягане, да видят дали кръвотечението спира или пък се увеличава, да ми дават антибиотика, който ми го вкараха венозно първоначално. Също така ми биха една инжекция прогестерон в кръка. Аз много държах да се раздвижа възможно най-бързо, така че при първото усещане, че си движа краката и че мога да ги мърдам, казах, че съм готова да бъда раздвижена. Раздвижиха ме набързо. След това също много настоявах и катетъра ми да бъде свален още същата вечер, защото знаех, че от свалянето на катетъра докато ме изпишат, трябваше да мина 12 часа. И някъде към 12 часа вечерта ми го махнаха. На сутринта вече чаках визитацията, в която да ми кажат, че в най-добрия случай ще ме изпишат същия ден. Като провери всичките ми данни, всичките ми изследвания, тя каза, че е щастлива да ме изпише. Какво ми беше поставено като лечение, след като ме изпишат от болницата? Трябваше да приемам 7 дни антибиотик на хапчета. Трябваше да се поставям всеки ден свещичка прогестерон вагинално от тогавашна дата до 36-та седмица. Също така ми казаха техните препоръки, които бяха първият месец доста стриктно лежане на легло. Не можех да ставам, да стоя права дълго време, повече от 5-10 минути на ден. Не можех да вървя дълго време, да се преуморявам, да правя резки движения. Упражнения ми бяха забранени и все още са. Интимни контакти също са забранени до края на бременността, след извършване на серклаж. И това трябваше да го спазвам стриктно поне 1 месец. След това можех да се върна към нормалния си начин на живот, в зависимост от това какъв е той. Естествено, не можех... Продължаваше да ми бъде забранено да правя упражнения, половия контакт, дълго време да се разхождам и изобщо като усетя, че някакъв дискомфорт или някаква умора, трябваше да лягам. Което при мен беше почти невъзможно да спазвам толкова стриктен режим, дори 1 месец, защото все пак съм майка, имам малко дете, за което няма кой да се грижи освен мен. Но успяхме по някакъв начин
да се справим. За щастие, той е много умно дете, много разбира, но все пак е дете и си иска неговото. От тук нататък започна един още по-труден период за мен, да лежа на легло, което за мен, който ме познава, знае, че аз съм много активен човек. За мен това е много важно. Аз постоянно да съм в движение. Не мога да стоя на едно място. Дори когато почивам, трябва да почивам активно. Т.е. нещо трябва да правя, нещо трябва да се случва. Но просто трябваше да се примиря с ситуацията и с това какво ми е изпратено като предизвикателство. Нещо, което не ми беше предписано от лекар, но което аз правих. И тук искам да отбележа, че това, че аз съм го правила и че на мен ми е помагало и имало ефект върху моето състояние, не означава в никакъв случай, че ви казвам и вие да го правите, ако случайно сте в същото положение като моето, или ако ще ви се наложи за жалост да бъдете в такова. Посъветвайте се с вашия лекуващ лекар, с акушер, с гинеколог, с който и да било, но с медицинско лице, преди да предприемете каквото и да било, свързано с медикаменти и така нататък. Тъй като аз имах контракции още 17-18 седмица, започнах да имам тези контракции Бракстън Хикс. Така беше и с предходната ми бременност, така беше и сега. Но след серклажа те се увеличиха, станаха по-интензивни и по-чести. Реших да започна да приемам магнези по 2 таблетки, т.е. общо 400 мг на ден. И това наистина имаше ефект върху моите контракции. Те намаляха. Продължих да си ги имам и до днес, нали, естествено, си ги имам. Аз съм вече в 300 седмица и няколко дни. Изключително благодарна, изключително щастлива, че стигнах до тук, че стигнахме с бебето до тук. Така, този магнезий на мен ми помогна. Нещо, което друго предприех аз като мярка, беше да се взема колан за бремени, този, който придържа коремчето и разпределя тежестта, да не пада директно върху матката, защото това също не е желано и трябва да се гледа да се избягва. Така че това бяха двете неща, които не ми бяха назначени от лекар, но аз реших да ги правя и ги правих. Какво се случи след самата операция? Значи аз имах, естествено веднага след операцията, си има кървене, в моят случай беше минимално и спря доста. Няколко часа след това вече нямах, но 2 дни след операцията имах кърваво течение, розовещо, нечиста кръв, но трябваше да отида и задължително да бъда прегледана от лекар. Лекарът ме прегледа, но каза, че не вижда нищо безпокоително. Каза, че нещата изглеждат добре и това може да се случи, защото след поставянето на този конец, там мястото е много чувствително, лигавицата може да се разрани и да предизвика някакво такова течение. За щастие то спря, нямах никакви проблеми, освен тези контракции, които зачестиха и ме притесниха. Нещо, което пропускам да кажа е, че още през 16-та седмица, когато моите притеснения така изникнаха в главата ми, още тогава аз имах много силни болки в кръста, ниско-долу в таза и ниско-долу в корема отпред, подобни на менструални болки. Бяха доста силни, но аз не им обърнах внимание, защото и с предишната си бременност имах болки, но успявах да ги облегча с разтягане. Сегашната си бременност правих същото нещо и си правих упражнения, подходящи за 3 месеца, в който се намирам естествено, и те ми помагаха. Не им обърнах внимание, защото по принцип имам проблемен кръст, така че го давах на това. Но се оказа, че може би това е било един признак, че нещо нередно се случва. Затова моят апел към вас е: обръщайте внимание на това какво ви казва тялото. Тялото ви говори, не го игнорирайте. То ви казва, че нещо има и трябва да му се обърне внимание. Просто слушайте тялото си и слушайте интуицията си. Нашата интуиция, ние като жени имаме силно развита интуиция. При някой е повече, при другия е по-малко, но
като цяло имаме развита интуиция. Слушайте я и не я пренебрегвайте, защото понякога може да ви казва неща, които се заслужават вниманието, понякога може да е дори да няма някаква физическа причина, дори да нямате болки, дори чисто на емоционално или психическо ниво, да не се чувствате добре, да имате някакви страхове, притеснения, отидете и проверете. Нещо друго, което също мога да ви посъветвам, специално тези от вас, които се намират в Англия. Тук знаете, че много трудно се стига до лекар, до специалист. Тук на бременната жена и на бременността като цяло гледат като нещо съвсем нормално, докато в България нещата стоят по по-различен начин. То не, че е ненормално, но просто малко така се пренебрегва. За да ви обърнат внимание, не казвам да лъжете, че нещо ви има и че нещо ви боли, че имате някакъв проблем, но ако имате някакво неразположение, просто малко преувеличете, за да могат да ви извикат, да ви прегледат и вие да се успокоите. Това е моят призив. Ако мога да ви посъветвам нещо, то това са нещата, които мога да ви посъветвам. И още нещо, останете позитивни. Много е важно да имате положителна нагласа, въпреки диагнозите, въпреки това въпреки страховете ви, не се отдавайте на страха, вярвайте истински и се молете, че вашата среща с вашето бебче ще се случи. Просто не губете надежда, наистина го вярвайте, наистина мислете положително. Аз ви изпращам цялата си женска енергия и сила и просто вярвайте. Чао и до следващия път!